Рък вас тогава фри, аз съм Денис Хайдер и днеска ще ви покажа мисъл, защо няма да има филм изобщо. Защото хора тъкмо почна да се стараят с филма си и PlayStation-а ми почна да забива и да получава ерор, ерор, ерор и ерор. Мисъл, вижте долу горе за какво става дума. Значи, момент само се направя това телефона. Момент само. Не знам дали така виждате. Добре. Само вижте, ще държа телефона с устата си, защото ако снимам от PlayStation-а, то ще е голям проблем. Защото, нали, ако снимам от PlayStation-а, ерора ще прекъсне рекординга и затова. Само гледайте са. Така, тук е фри камерата, нищо не става. Добре, я да опитаме, ако увеличим леко графиката, тук е такива глупости на играта. Я. Нека, нека, я. Вкараме колата тук. Включваме двигателя, излизаме. Излиза героят ни. Отваряме багажника. Добре. Правим фри камера. Ад клип. Вижте. Вижте, получавам ерор. Виждате ли, хора? Почвам да приправям нещо и получавам шибания ерор. В смисъл, ето за това, хора, няма да има клип. Разбирате ли? Защото PlayStation са шибани аутисти, идиоти, тапанари, смотаняци, които не могат да си оправят шибаната система. И да, като цяло, хора, аз нямам какво друго да допълня относно шибания PlayStation. Ще се опитам да направя филма, обаче няма да се получи. И ако не получите вие хора филм, много се извинявам, знам, хора, имам вина, разбирам. Обаче няма да имам филм, ако не се оправя този шибан ерор. Включих си PlayStation, рестартна го, какво ли не направя хора. Нищо, нищо и нищо. Ами, съжалявам хора, това беше за сега. Моля, абонирайте се канала, харесайте, коментирайте. И да, хора, извинявам се много, може повече да няма филми заради шибаният ми ерор, но какво да се прави хора, ще се опитам да оправя всичко. Всевъзможно е бързо. Аз бях Декс Хайри, ви бях с мене. Моля, абонирайте се канала. Аре, чао. Тъг лайф.